Елате всички млади на възраст между 12 и 26 години на младежката конференция "Смирение и покорство". Да се поклоним и радваме заедно на нашият Бог и Спасител Исус Христос с нашият говорител. Ще те хваля вечно да теб, ще издигам Твоето име, ще те хвали вечно. Не поемай ангажименти на 25 май. Ела на младежката конференция "Смирение и покорство" за един ден пълен с Божието присъствие. Направете регистрация на линка долу в коментарите. Очакваме ви!